Здравейте, приятели! Правя това видео, защото виждаме напоследък една доста нашумяла тема. Тя е за България да приеме ли еврото. Виждам, че много хора, не само в TikTok, и навън в реалния живот, не осъзнават каква опасност е приемането на еврото в днешните икономически условия на България. Това е не само приемане на една чужда валута, която да бъде сменена с нашата национална валута. Това е една идеология, която Европейския съюз налага на държавите членки. Отказването от националната ни валута, левът, това е отказване от последния редут. Шипка. Левът е нашата шипка. Ако ние се откажем от валутата си, ние ще се откажем от много други неща в последствие. Ще ни бъде налагана идеологията на Европейския съюз, ще ни бъде налагана тяхния начин и прочит на българската история и ние няма да имаме независимо мислене. Всичко това, за което се борим всички ние през последните 20 години за възраждане и въздигане на нашата мила родина, ще бъде унищожено точно в този момент. Затова задайте си въпрос, всеки един от нас. Ние ще бъдем ли на шипка, както нашите прадеди? Ние ще оставим ли тя да бъде превзета? Или всеки един от нас под различна форма на протест, на послание или на някакви действия ще се опита да бъде на шипка. Там да дадем последен отпор на наглите опити от други държави постоянно да командват политиката на България. Да внасят чужда идеология, която е антибългарска. Да се опитват да вкарват чуждици в нашия фолклор. Да се опитват да променят начина на живот, като постоянно ми се повтаря от хора, които харесват идеологията на Европа, в кавички, че ние сме едни глупави, прости хора, които нямат собствено мнение. Че ние сме една нация, която, разбираш ли, била една шепа и че по-добре било да минем към Европа, Европейския съюз, буквално. Да, ние в момента сме страни членки, но все още се опитваме да запазим своя суверенитет. Ако падне шипка, в кавички левът, може би е въпрос на месеци или години, ние не само, че ще изгубим своя суверенитет, ами и независимост. По този начин ние се съгласяваме с тяхния начин на мислене. А той, повярвайте ми, е далеч от ползотворен и положителен за нашата родина. Аз казвам не и заставам с името си против това нещо. Не съм съгласен да се откажа от нашата валута. Още повече, лев от книжовно български език означава лъв. Лъвът е нашата икона. Лъвът е тотема, герба на нашето знаме. Герб на велика история, герб на войнски победи, герб на независимост и идеология на мислене. Ако ние се откажем от тази икона, ние се отказваме от нашите корени, от нашата родина. Аз съм против това нещо
и го заявявам с лицето си и с името си. Да живее България и всичко българско в нея.